Здравейте, хора! Аз играя Happy Wheels и съм почнал от не знам си какво ниво си, нещо ми бъгна човека. Мишо, кажи нещо на камерата. Камера. Не знам дали го чувате. Валя, сега не към закача. Вали към закача. Ама аз съм към стената. Добре, това беше мъничък. Какво стана, бе? Не знам какво стана. Окей. О, мерси. Тук... И ние натам. Камъна. Тук сега трябва да се оправям. Снимам клип. А малката... Боже Господи, какво ми стана с компютъра? Чакайте. О, това е яко! Аз снимам! Супер! Не знам, що го направих. Охо, вижте какво имам! Аз всъщност да ви го дам. Чакай, ти се махай. Ти се затвори. Михаил ще ни говори, за да не ни е тихичко. Ще говориш. Ако ще е на сила. Аз съм във Франция, не знам дали ще ми повярвате. Да, Франция. Благодаря, че потвърди. Добре, не знам какво ми става с Майнкрафта. Карай, аз няма да играя на него. Без това ми е тъпо на него. Не ви я препоръчвам. Ама е готина за 7 годишните. Аз съм на 10. Няма проблеми. Шегувам се, не съм на 10. Аз съм на 10 и половина. Добре. Търсим ето това. Не бяха открити такива. Ето. Успеш. Я чекай, Милко, бе. Я чекай, Милко, да направя нещо, докато мама я няма. Измамили едно момиченце с леко психично разстройство и изтеглили 4005 заема на нейно име. Тя в Остава. Нищо, правя нещо. Правя си нещо. Я чакай, докато мама не ме гледа. Аз да се въоръжа. Айде, бе. Дома на Исо, папата, нали, на Христо Върбанов, Исо, папата, да, Накрая тръгна, бе. Бай Пешо тръгна. Бай Пешо. Ще направя снимка. Я чакай. Не за първи път го казвам на този дом. Станка, наречена Тани. Не, Станка е на чоп сестра ми. Тани и Коцето. Ако чувате моята майка. Таня на чоп сестра ми. Завели момичето и Тани се представила на нея. Коя ли да сложа? Няма да ми гледате? Как е дошло на момичето? Вие измамите ли момичето? Никога не сте измамила, тя дойде сега. Ма как дойде? Кой я доведе? Ами никога я доведоха. Как ще ви я доведат? Я чакайте. Аз докато съм се сетил да направим тъй корич. Ей тая. Айде, готовь сме. Айде.
не смеете. Да не сме. Такива. Мишо, как е в училище? А как да го Мишо, Да. как е в училище? Ами нищо много. Учим вече с двуцифрено число. О, супер. Тук вече правим някакви такива маймунщини. Ама не, там има нещо. Това видях аз. Няма мама, че ти. А, Валя? Ти на какво играеш в момента? Ехо, А? на какво играеш? Окей. Вече да ти се изфукам. Няма да се фукам. Аз не обичам да се фукам много. Я чакай малко, бе. Йо, ман. Я чакай малко. Странно, аз не съм си пуснал. Разбирам. Тук бай Пешо става нещо странничко. Ай, маха. Какво беше това? Кое? Това, което направи. А, Да, изведнъж. Уаа! Уаа! Ненормални. Я чакай. какво правиш? Пръцкам. Не дай помня. Какво пише? Юан Дойо. Юан Лян. Майн Йолян. Не разбирам. Това е нещо лудо в лудите. О, магане. Добре. Мишо, какво гледаш, бе? Нищо. Що нещо се чува при теб? Мама гледа телевизия. Омага. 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 Срещам на нещо смешни неща. О. Тайо мая, тайо яе, тауи майо, аджина, Не сте звуци, моля те. джинджом. Нали нищо не прескачам? Да. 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 Меси, Лео Меси, Лео Меси, Лео Меси. Те, които са за Реал, аз не ги обиждам. Но и Реал е готин. Ама какъв е тоя? Джеки Чан! Ай. Нали няма... Я чакай, ще го видя това. Нали няма да му отхапат ръката? Не знам. Ти сигурно не знаеш за какво говоря. Айде, 5, 4, 3, 2, 1, 0! После ще видим и това.
Голата тиктан. Кой ти става, бичек? Май, това съм го гледал. Jurassic Park. Jurassic. Не е Jurassic. Аз помислих, че това не е Армагедон. Помислих си, че е Армагедон, както може да съм. Вижте го този, вижте ми мишката къде е, вижте го. Там ната. Какво се... Тук какво се правите, бе? Това е девето нещо. Ти си много грозен, бе. Кой ми говориш? Това сигурно е травестит. Хора, искам да кажа да се абонирате. Това е за 10. Аз съм легенда. Искам да се абонирате. Това е клип поне за 10 абоната. Моля ви се. Светът на живите. Светът на зомбитата. Май така се казваше този филм, който се гледа. Всичките му жени са отличени. Този филм съм го гледал. Децата на хората. Бум! Адидо! Тая златната кокошка нашата. Защо се появи това? Не разбирам. Мамо, тук я гръмват. Тая. Бум! Бум! Тук те се спасяват, полицията после отива, след това ги спират, след това не знам си какво си. Гонят ги. Не знам. Тук са някакви в космоса и ти се бият сред някакъв зомби апокалипсис. Това е Земята. Те са на друга планета. Ето вижте, нещо като Star Wars. Е, сега, спирам. Какво спираш, бе? Не мога повече, чао. Чао. Аз Сопола си не бих хвалила. Сопола си не бих хвалила. Аз сега примерно на фирмата оставам си да... Ох, мамо, то как го помятаха. Ама как го подбутва? Джон Траволта, той не го знам. Той е Джон Траволта, той не го знам. Той е някакъв от улицата. Той е. А той е някакъв птичка, който е повърнал. А това е акулата от Jurassic Park. Измислих си я. Това бе от... Не беше това от мен. Май да. Моля ви, абонирайте се, аз спирам клипа. Айде, чао и да се абонирате за мене. Моля ви се, хора, моля много.